Пускат за движение тунел железница на автомагистрала Струма. За BTV от Агенцията за пътна инфраструктура съобщиха, че двете тръби на най-дългия тунел в страната ще бъдат отворени в края на следващия месец. Тунел железница беше завършен преди точно една година, но покрай строителството му се активизираха две свлачища, които блокираха процеса. Свлачищата вече са укрепени, като за едното е изградено уникално съоръжение, което наподобява външен тунел. Укрепителните дейности са оскъпили проекта с близо 100 милиона лева. Спускането на двете тръби магистралата ще се удължи до Симитли. Скоростният път до Гърция ще бъде завършен, когато се намери алтернативно трасе на Кресненското дефиле. Вече сме към финала на приключване на дейностите по укрепването на ската от северна страна на тунела и най-вероятно в средата до края на февруари ще получим вероятно разрешение за ползване на обекта. Като укрепително мероприятие свлачището, говорим от северната страна, 80 милиона без ДДС. Юг по-малко, около 8 милиона и половина.